Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате играем Happy Us. И хора, има една много тъжна новина. Допреди малко снимах, направих най-великите неща. И когато погледнах към OBS-а, той пишеше previewing, а не recording. И си казах, fuck you! Просто направих толкова велики неща. И когато разбрах, че не стивам, просто си казах. Ти, тук малко цензура. Просто не може! Защо всички невероятни чудеса стават, когато не снимам? Защо? О, фак, сега трябва всичко наново, евала! Време е да започнем с първото нещо, което е един Pogfight! JB, умри! Фак. Добре, дава penetration ли? Добре. Уби! Разкарай се тука. Така. She is the naked girl. Не си naked. Разкарай се тука. Don't touch his melon. Ама... Да, то забранените неща са най-сладки. Съжалявам, че пипнах дебеличо. Така. О, време е за Bowfall. Добре, така ще си за вас, защото съм VIP. О, е, направихме го! Найс! Той иска да умре. Естествено, че ти това е най-изи кила. Дабл кил. Бетър. Може ли да опием този там, дето уж импосибъл? Еми, импосибъл е. Оу! Виктори! Какво ще кажете да похвърляме някакви топки, така? Ха! Тими? Тими, за какво си ми? Тими, паси ме! Тими, защо? Bowfall, добре, дали си взехи топки с мен! Така, аре топки си. Е да, на ваше ви е полезно, защото сте по-слабички. Защо герой ми е дебела свиня? Не, стой. Аркео. Добре, че аз си взема топката с мен. Не! Изпуснах си топката. Карт. Мале, ще набуда. Е, това е професионализъм. Време е за малко ботафли. Оу! Хора, what the fuck? Направих го дори обърнато! Holy moly! Ужас! Това не съм го очаквал! Направих го дори! Скапачката! Ужас! Спайкбол рейдж. Good! Very good! И сега къде ще ми стреля? Fuck you, игра! Watch out, RKO! Out of nowhere! Направо го разцепих. Време е за най-дългият Bottle Run! Давай! Димитри! Дай газ, дай! От първия път! Е, това не съм го очаквал. Just survive. О! Толкова яко! Fuck! Не! Добре, това го направих само, че бе завлича. Оооо! Добре. So pro, минахме толкова много. Не! Е, пичове, това ще бъде всичко това видео. Ако искате да гледате още Happy Us, не забравяйте да харесате този клип, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!